И какво става, хора, аз съм Masterfate. Днес ще играем FIFA Mobile. Да, той е Mobile, но принципно е FIFA 17. Добре, защо няма звук тази игра? Ще спусна моя звук. Добре. What? Ето заради. Ще играем този матч, ще го играем срещу този. Не. Реал Мадрид. Не. Играем срещу Манчестър Сити. Те и с тях няма да игра. Игра срещу Челси. Просто за кифа. 75% вече е заредило 100. Ето прави се звука. Твърде силен, ще го намаля малко. Торес. Не Фернандо Торес, някакъв тук. Турчин. Не турчин, ама аз така го наричам. Турчинчо. Логика. Турчинчо. О, каква атака. Каква атака само. Какъв удар. Това не беше удар, това беше пас направо. Не съм смотен. Тук атаката отново се развива, вижте. В смисъл, не че спирам клипа, тъй като разкарат топката, ето сега от тука и направите тук във Торес топката. Който се от там, от която страна съм бил и топката се е отклонила. Ето сега от тук ще го гледам от тази страна. Ето. Няма да паднем. Не може да паднем. Добре. Миеле. О, какъв завърших само. Тук Торес достига до топката. Подава. Край на матча. Тук не ми питам къде, защото не се знае те колко гола са. Сега ще видим. Те са 3. Така, хора, матча завърша 1-3 за тях. Това е дивизия Про 3 и после може да го бия. Игра срещу Борусия Дортмунд. Игра срещу един мой приятел от моя клас в момента. Ако той не бие, не знам направо. Но ние сме за някакви игращи. Подаване за Торес. Торес дава надолу. Топка за Торес. Тя да преминава. Миеле. Вратар да половя. Елисън. Справа центриране тук. О, какъв лек пас за Торес. Какво направи Фернандо Торес тук? Не Фернандо Торес, бъркам го с Фернандо Торес, нали? И той е Торес и... Какво е? Не, това не е моя приятел, извинявам се за бъркането. Това не е този, за който мислех, че... Защото не е толкова... Няма такива добри играчи.
може и вратара му е 100 пъти по-слаб. И този вратар. Вратара му е само 20, не, 40 и няколко оверал. Силва. Какъв? Тук имаше рикошет. Мисля. Не. Поне според съдята тук не е имал рикошет. И тук града. Торес 2-0. 2 не се знае точно колко. Не, 3-2. Стига да пак ли с 3 ще ме бият, бе? Не, аз много положение изпуснах в началото. Играем с Наполи. Поне при тях знаем, че сме 0-0. И сега аз тук като играя, то после играе той срещу мене. И така. Екс Марко срещу Мастер Фейт. Тато кикъв. Джей. Джей какво направи? Това му са си соколи. Какво? Това е си соко. За Торес бе това подаване на премина. От Торес. Тук вече Торес игра с туката. Центрираме към Джей. И Джей не успява. Има хора... Центрираме леко центрираме. Много леко, твърде леко центриране според мен, но нищо. Какво прави вратара тук? Не вратара, нападателят. Вратарът се улови. Какво става, бе? Само натискам шут. Един път, ако натискам шут. И веднага. Лак. О, какъв лак от играта. Стига 0-33 минута, това не е било. Тук вече това може. Така вече може. Ташак смотан. Ташак, пак извинявам се за бъркането. Извинявам се за тези думи. За сега. И добре, Торес тук съжа, че ми... Няма да е Торес, точно ще е Джей. Пак ли е? Аре, бе! Та пак смотан, аре. Газ, центрирай се. Шуте! Нищо и 0 не става. Някакъв пак. Някаква дивизия. Да можем да изпадне. Continue. Така, тук имаме в историята, имаме доста неща. Фри. Пробвам пак. Доста карта. Ох, видях този, не видях името му. Но въобще в хината реших, че това е Неймар. Update team. Така. Няма ли някой пак? Пропак 7500. Ще отворим един пак.
пак на портата. Да видим, може да спадне някоя легенда. Хънтър ми се пада. Апдейт, няма апдейт на отбора ни. Само не знам как се печелят FIFA Points. My team. Този... не съм го поставил, че. Няма ли някой по-такъв... Тук още един по-такъв страйкър. Сигурно повече нещо. Пак добре. Този е доста слаб. Лавбек имаме. Нямаме. Лев Халф, централен защитник дали имаме. Няма смисъл. Десен защитник. Имаме, пак няма смисъл. Добре, това ще ни отбора. Тук имам някакви съобщения в клуба. Дето хора, мисля да е приключен с този клип. Надявам се да ви е харесал, ако ви е харесал, коментирайте, споделяйте. Абонирайте се за мен, за да не изпуснете клип от този канал. И бъди чак сме се в следващия клип. Чао!